Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През нощта от запад облачността ще се увеличи и през деня ще обхване и източна България. Превалявания от дъжд ще има на места в западните райони, а около и след Пладне и над централните части. Ще е почти тихо. Над Черноморието облачността ще е променлива. Ще духа слаб, следобед да умерен югоизточен вятър. Максималните температури край морето ще са около 20-23 градуса, морската вода е около 20-21. Над южната половина от страната облачността постепенно ще се увеличава. На места в западните и централните райони ще има превалявания от дъжд. Минималните температури в страната ще са между 7 и 12 градуса, а максималните от 19 до 24. В София максималната ще е около 20 градуса. Над планините ще е предимно облачно с превалявания от дъжд. Ще духа слаб да умерен западен вятър, който през деня ще се ориентира от северо-запад. Времето на Пиренейския полуостров и Западна Европа ще е облачно с валежи в отделни райони значителни по количество. От източните райони на Германия до южните на Европейска Русия ще е предимно слънчево, като по-значителна облачност ще има над Унгария и Северна Италия, но ще се задържи почти без валежи. Предимно слънчево ще е над Скандинавския полуостров. У нас през нощта срещу вторник превалявания ще има на места в централните и в източните райони. Във вторник от запад на изток облачността ще се разкъса и временно ще намалее. При вечер от запад отново ще се заоблачи, а в сряда ще започнат валежи, които постепенно ще обхванат цялата страна. Все още ще е сравнително топло с максимални температури между 17 и 22 градуса. В четвъртък валежите ще продължат. С усилване на вятъра от северо-исток ще нахлува студен въздух. Температурите ще са почти без дневен ход, предимно между 11 и 16 градуса. В петък ще е облачно и ветровито. Валежите ще отслабнат и в по-голямата част от страната временно ще спрат. Такава е прогнозата за времето. Хубав следобед!